Как се казвате, госпожа? Весела Христова и съм ръководител на народен хор Мургаш от село Врачеш към читалище Събуждане 1895 година. Вие сте ентусиасти, не получавате пари за това? Ами, лично аз получавам скромна сума. Откъде? От читалището. Хонорар. Хонорара ви? Да. В какъв размер е? 120 лева. Това на ден ли е? Не, на месец. На месец? Да. 120 лева на месец получават? Да. Хората около мен, те са просто на доброволни начала, самодейци. Супер. Така е, ама в крайна сметка то си има нужда от пари заради облекла, заради това, че има инструменти, пътуване. Кой ви спонсорира, да го кажем, след като сте дошли до тук специално, за да ме видите и за да ви видят уважаемите зрители? Ами, спонсорирани... Милчо се казва човека, но той е значи, бачвар. Спонсорира ви Милчо, ма не някаква фирма, ами Милчо ви спонсорира. Да, бачвар е човека. Бачвар? Да. Спонсорира ви бачвар? Да, тъй като... Милчо. А как се решихте да дойдете? Кой разбра за това, което правим? Ами просто по рекламата на телевизията и решихме се да опитаме. И правилно сте направили, защото ако не се бяхте решили, нямаше сега много хора да видят и това, което правите, и това, че въпреки условията, въпреки обстоятелствата, българският дух и българското народно творчество и българския фолклор продължават да съществуват. Нямаше как да го видят хората, защото чрез такива като вас се случва това. А не чрез гръмки фрази, приказки и бла-бла-бла. Чрез такива хора, които си дават живота за това нещо. Госпожа, може да тръгвате. Благодаря. Бяхте страхотни.